Колко често разплитате постиженията си само защото не са съвършени. В това видео разглеждаме корена на убеждението «Не съм достатъчен» чрез историята на един майстор, който погуби живота си в търсене на илюзорната златна нишка. Психология за възрастни, които искат да спрат да се самосаботират. Добре дошли в Психология в приказки. В покрайнините на времето живееше майсторът Такач. В ателието му се съхраняваха нишки от чиста зора, от тъгата на залязващото слънце и от среброто на първата слана. Той тъчеше гоблен, който трябваше да бъде смисълът на живота му. През деня хората се тълпяха пред прозореца му. «Вижте тези цветове! Това е съвършенство!» шепнеха те, но Такачът не ги чуваше. Той виждаше само едно – малката, почти невидима празнина в самия център на тъканта. Едно място, където нишката не прилягаше точно така. И колкото повече хората се възхищаваха, толкова по-силно го болеше. Защото в неговите очи цялата красота изчезваше заради една единствена дупка. Щом слънцето паднеше, ателието потъваше в тишина. Такачът вземаше ножицата. С треперещи ръце започваше да разплита. Нишка по нишка, час по час. Докато на пода не останеше само купчина обезцветена вълна, а станът не станеше отново гол и студен. «Утре», казваше си той, «утре ще намеря златната нишка. Само тя може да запълни тази дупка. Само тя ще ме направи достоен». И на следващия ден започваше отново, с нови цветове, с нова надежда, със същия страх. Годините минаваха. Такачът остаря, ръцете му станаха на петна, очите му помръкнаха. Пред ателието вече нямаше хора, те отдавна бяха разбрали, че той никога няма да завърши нищо. Не защото нямаше дарба, а защото не можеше да остави нищо живо, ако не беше съвършено. Накрая, в последната си нощ, Такачът седна пред празния стан. В стаята беше тихо, нямаше цветове, нямаше гоблен, нямаше публика, само той. Тогава изведнъж разбра. Празнината в гоблена никога не беше грешка на ръката му, тя беше отражение на дупката в сърцето му. Цял живот беше разплитал красотата, защото се страхуваше да приеме, че тя може да съществува заедно с една малка несъвършена дупка. И че може би човек не става достоен, когато намери златната нишка. А когато спре да унищожава всичко хубаво в себе си, само защото не е съвършено.